Нека Божия мир да бъде с всички нас, като вярваме и тази, този неделен ден, сме дошли да го прославим, да го възвеличаем. Единствения съдържател на целия си мир. Нека да се изправим и започнем с благословието. Thank you.
се в Евангелието на апостол Йоан, първа глава от 14 до 18 стихове. И Словото стана плът и живя между нас и видяхме славата му. Слава като на единородния Отца, че беше пълно с благодат и истина. Йоан свидетелства за него и викаше: ето, онзи за когото рекох, който иде след мене, ме изпредвари, понеже беше по-напред от мене. Защото ние всички приехме от неговата пълнота и благодат върху благодат, понеже законът бе даден чрез Моисей, а благодата и истината дойдоха чрез Иисуса Христа. Никой никога не е видял Бога, единородният син, който е в лоното на Отца, той го изяви. Спасителю, тази сутрин ние, като отваряме страниците на Твоето Свято Слово, разтваряме и сърцата си пред Тебе. Защото пред Тебе всичко е голо и открито и Ти ни познаваш по-добре, колкото ние себе си познаваме. И до толкова, колкото ние си познаваме, ние виждаме недостоинство, отстъпление, пренебрежение към Твоите повеления през изминалата седмица. И затова поднеш ни е на първо място да ни очистиш. Кръвта на Исус Христос е достатъчна да очисти всеки грех и всяка неправда. Ние тази сутрин, знаеки това, покланяйки се с благоговение, искаме Твоя Дух да извърши тази очистителна роля в нас, в нашето сърце. Да няма никаква област, никакво кътче в душата ни, в нашата личност, което да не бъде докоснато от Твоята чудна благодат. Защото истината е, че ние сме грешни, че сме слаби, безпомощни и ако не си Ти, ако не е Твоята сила, която да ни въздигне, да ни изправи и да ни облече с дрехата на праведността, която Ти даваш, ние сме загубени. Затова тази сутрин нашето хваление е за Твоето чудесно благоволение към нас. Нашето хваление и нашето поклонение е за Твоята мощ, за Твоята простителност, за Твоята грижа, за всичко това, което сме изпитали през изминалата седмица и в нашия живот до сега. Благодарим и Ти сърдечно, покланяме Ти се и Те хвалим. И дори когато не знаеме добре песните, които пеем, сърцата ни пеят, сърцата ни се радват за това, че Те познаваме, че Ти си в нашия живот, че си изпратила светлината, истината да огреят душите ни. Благодарим и Ти за истината, която все още свободно се проповядва в нашата родина. И имаме възможности, имаме шансовете да извършим Твоята воля и повече от нашите сънародници да познаят Исус Христос като Господ. Не като историческа личност. Молим Те да смекчиш сърцата, да озариш със своето славно благовестие милиони българи, които се мислят за християни, а всъщност живеят като езичници. Молим Те да Твоята благодат да бъде изпратена чрез църквата си, чрез Твоите свидетели, чрез всеки един от нас, във всяко едно малко събрание през днешния ден или по-голямо Твоята истина да бъде прогласена, Твоето спасение да бъде изявено. Молим Те, Господи, да дадеш надежда на отпадналите и да въздигнеш онези, които са омърлушени, апатични. Молим Те да дадеш изцеление на болните. Молим се за сестра Станка, майката на нашия брат Ганчо, която е с инсулт и в тежко безпомощно състояние. Благослови и дай спасение, дай избавление, дай възстановяване. И много други брати и сестри, които са в изпитания. Благодарим Ти за това, че брат Христо Количев е добре и се възстановява. Благодарим Ти за всички други, които
за които сме се молили и Твоето докосване е било реално в тяхния живот. Сега Те молим да благословиш Твоето Слово за днес. Молим Те да преклони сърцата ни да участваме и с благоговение, но и с благодарност и радост в сърцата, когато се събереме около Господната Ти трапеза и тя е Твоя трапеза, когато Ти ни караш. Господи, благодарим Ти за това, че единственият изход на този свят е Господ Исус Христос. И Те молим повече хора от нашите политици и от политиците на големите държави, които си ги поставил, да осъзнаят този факт. И всички мирни процеси да бъдат основани на Исус Христос. Мирът, който Той дава. И за всички военни конфликти, за всички престъпления срещу брати и сестри във вярата, Ти молим да обърнеш за добро, да семето на вярата да даде нови плодове. А тези, които са гонители, да се обърнат с вяра спасителна към Тебе. А молим в името на Исус, който ни събира и чрез Него имаме общение един с друг и с Тебе. И сега отправяме заедно една обща молитва, като казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай нам днес и прости дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И ни увежди в изкушение, но избави нас от покарания, защото е Твое царството и силата, с следващата песен номер 226 Погледни на Исуса ще изпратим децата на църквата за разглеждане на тази утрешния неделен урок. Песен номер 226. Oh,
една от най-важните взаимовръзки в Библията е тази между благодата и истината. От една страна това е сърцето на благовестието. От друга, взети по-отделно, то е сърцевината на много карикатури и стереотипи за християните и за християнството в нашия модерен свят. Ако вземем само едното, примерно истината, хората ни обвиняват, че сме крайни фундаменталисти. Ако вземем само благодата, хората ни обвиняват, че сме добродушковци, елементарни, наивни. Как е възможна тази комбинация между напред взаимно изключващи се понятия? Истина и благодат. В своето Евангелие апостол Йоан хвърля една богословска бомба, бихме се изразили, и като че ли без подготовка обърква читателя на това Евангелие с изявлението и Словото, т.е. Исус, Логосът стана Той и живя между нас, пълно с благодат и истина. Нужно ни е да разберем малко повече за благодата и за истината, след което ще поговорим за живота в благодат и истина и накрая за това как да говорим с благодат и истина. Бог идва от вечността, както се казва, старият по дни, и идва във Битле като едно малко бебе. Евангелието от Йоан изобщо не споменава за неговото раждане. И ние се питаме защо. Защото Йоан говори като един, който е твърде необятен за Битле, за това малко местенце. Идващ от вечността, Словото става плът. Стана плът и живя или пребиваваше старият бебе между нас. Думите се житя или пребивавам, в оригинал означава, че той издигна скинията си, шатрата си между нас. Нашите тела са едни малки шатри, в които живеем. И апостол Павел казва нещо подобно. Знаем, че ако се развали нашата телесна скиния, какво ще стане? Тялото, една палатка, която може да бъде издухана за една нощ, може да бъде унищожена за миг. И понеже ние живеем в такива малки палатки, Бог на вечността взема върху себе си човешкото тяло и така издига скинията си тук сред нас. Си казва, видяхме славата му, слава като на единородният от Отца, пълно с благодат и истина. Естественият извод, който бих си направил на този етап, е този. Ако Исус става плът, тогава той се ограничил. Така ли? И он казва, един момент, ограничил се наистина, когато дойде на тази земя, но той е все още пълен с благодат истина. Както беше горе при Отца, така и долу. Той остава в своите ограничения пълен с благодат истина. Думата пълен означава, че просто няма място за повече. Не може да се даде нещо повече. Той се ограничава в човешка форма, но Божественото си естество е пълен с благодат истина. Думата благодат в писанията на Йоан се среща само в тези няколко стиха от първата глава. И то винаги в комбинация с благодат истина. За разлика от Павловите послания, където благодат е Божието незаслужено благоволение, това Евангелието е в неразривна връзка с истината. И по-скоро благодат означава милост. И тази комбинация милост и истина е характерна за псалмите. Може да я намерим в 25-я псалом 10 стих, и в 26-я 3 стих, и в 40-я псалом 10 стих. Милост и истина, благодат и истина. И стих 17 Иван допълва тази взаимовръзка, понеже, казвам, той законът беше даден чрез Моисей, а благодата и истината дойдоха чрез Исус Христос. Законът тук се разглежда като щедър дар от Бога, който сега е последен от даването на Неговия Син. Единственият, който може да разкрие в пълнота Бог, Бог Отец,
Това е Исус Христос. Той със своето идване изявява Бог. Показва го му открито и ние можем да го видим, можем да се запознаем с Него. Исус разкрива Святата Троица. Това колкото е да е трудно за нас да го схванем. До такова заключение стига един учен, разработен специалната броня на космическите кораби, за да направи възможно връщането на Земята. Той изнамира тази специална броня. Преди доста години в едно интервю той казва: тази Вселена е съставена само от три неща. Вярвам, че Бог е поставил своя отпечатък над всичко. Троицата е навсякъде. Вселената се състои от време, пространство и материя. Всичко, което познаваме, е в това. Време, пространство и материя. От своя страна времето се разделя също на три части. Минало, настояще и бъдеще. Нищо не можем да добавим към това. Пространството от своя страна се състои от дължина, широчина и височина. Не знам за друга дименция. Материята се наблюдава също в три форми. Енергия, движение и феномени. Това са три разделения с три подотдела. Вселената, в която живеем, носи отпечатъка на Троицата. Така че, познавайки Исус, ние познаваме троичното естество на Божеството. Сега нека по-отделно да поговорим за това какво е истина и какво е благодат. Преди да ги свържим пак заедно. Според езическите писатели, истината се постига чрез рационален размисъл, наблюдение на процесите в природата и не е имало единно съгласие за това какво е истината. И това го изразява и Пилат в своята прочута фраза «Що е истина?». В едно училище за благоволение учителят попитал учениците «Що е истина?». Един ученик, не може като говори, отишъл от черната дъска и начертал една права линия. А какво е лъжа? Той начертал една крива линия. Истината, за която свещеното писание говори, не е просто да не говориш лъжа. Йоновите писания наблягат на характера на Бога, Отец, Син и Святи Дух, като Бог на истината. Истината е позната по един специален начин, чрез благовестието и се е предава на всички вярващи чрез Духът. Истината се изпитва не чрез интелектуално или научно знание, но чрез божествено предаване на характерни белези като любов, състрадание, ревност за Христовото благовестие и за Божиите пътища. Исус говори за истината, която е чул от Отца. Той казва, че е истината, която води към Бога и приравнява истината с Божието Слово. Той казва на Пилат, че всеки, който е от истината, т.е. всеки, който стои на страната на истината, слуша Неговия глас. Истината се отнася за етичните стандарти на Бога, които Той е установил за хората в своите заповеди. Истината се отнася за благовестието на Исус, на Неговите приложения и сферата на вечния живот. Едно нещо, което е вярно и универсално, е, че всички хора, включително ти и аз, сме грешници. Това е основната част от истината. Обвинението, ожилването, оживяването на греха е нелицеприятната страна на истината, която ние нормално пренебрегваме, а не трябва. Какво представлява обаче благодатта? Определението го знаем всички. Това е незаслужена милост, но най-вече чрез посланията на апостол Павел. А по същество тук означава божествено отдаване на прошка. Всички ние се нуждаем от неговата благодат и от неговата прошка. Това се опитва на днешния ден. Вчера е започнало хората да говорят за прошката, за този установен религиозен празник, защото са виновни за това, че не отдават прошка или не са получили божествената прошка, може би. Всички ние се нуждаем от нея.
На тази прошка, тази вечершният духовен концерт, посветен на прошката и мирът, който Божията благодат дава. Благодата може да бъде обяснена като Божиите богатства за сметка на Христос. Действително Бог ни е дал богатствата на своята слава и своята прошка за сметка на Исус Христос. Но по отношение на благодата има две опасности. Едното е чувството, че сме толкова грешни, че сме неспасяеми. Има хора толкова отхванати от вина, може би са извършили ужасни неща, участвали са в някакви групи, извращения са правили, малтретирали са някои, да не изборяваме всички грехове, които хората вършат. И ако някой е бил въвлечен в подобно нещо, се чувства жалък, като че Бог никога няма да може да го приеме. Това може да наречем ефекта на Юда. Юда извърши нещо, което се представяш, че е непростимо. Той имаше с основание смазващо обвинение, че беше предал своя учител. И преди да отиде да се самоубие поради обвиненията си, той каза: предадох невинна кръв. Юда се отдаде на една крайност, че Исус никога не би му простил предателството. Което не е вярно. Истината е, че Исус в своето божествено снисхождение, в своята божествена способност да не прощава, е готов да го направи. И това е удивителното в така наречената чудна, удивителна, невероятна Божия благодат. И това е чудното в Евангелието, че Бог може да направи всичко, за което ние сме неспособни, а именно да простим на някой, който не заслужава. Да простим на някой, който ни е наранил. Втората грешка е арогантното отношение към благодата на Бога. Като идея тя може да се изрази по следния начин. Аз съм напълно защитен от Божията благодат, каквото и да върша. Това е представата, че тъй като съм дете на Бога, следователно винаги ще ми е добре. И това чувство на арогантност и манталитета на облагодетелстване на готово, ако човек си мисли, че тъй като е Божи дете, малките грехове, малките отклонения от нормата няма да бъдат толкова голям проблем. Той на сметка Бог ме обича и Той ме спаси, затова ще ми се разминат всички неща и това няма да застраши спасението ми. Опасно мнение, опасна представа за Божията благодат. Представете си грехът като малко камъче, което е хвърлено в водата и се разпространяват вълните като концентрични кръгове. Благодата на Бог обаче е като една огромна скала, която се пуска на същото място. И какво става? Тези огромни вълни, които се получават от Неговата благодат, поглъщат малките на греха. Ето какво Бог иска да направи със своята благодат, със всеки един, който още не се е доверил на Него. Той иска да ни залее със своята прошка, своята любов, да ни изведе на съвсем нов път в живота, така че да не трябва да понасяме вечните последици на греха. Истината обаче предхожда благодата. Обвинението, ожилването предхожда това, което Исус казва и Неговото спасение, което е извършено за нас. Не е ли удивително? Не е ли невероятно? Може би това е най-великата новина, която някой сега и разбира за себе си. Важно е да я приемем. Най-основното е целта да държим заедно тези две неща. Истината и благодата. Истината без благодат е само осъждение. Обратното, благодата без истината е разпуснатост. Само истинското християнство, или както един автор се изразява, автентичното християнство, свързва в едно истината и благодата заедно. Което не е изненадващо, защото е точно това, което Исус прави със своето идване. Как обаче да живеем с благодат и истина? Как да живеем в благодат и истина, в този баланс? Когато разсъждаваме за състоянието на съвременното християнство, откриваме
именно липсата на тази балансирана позиция, за която говорим. Всички, като че ли библейско вярващи християни, при които се е забелязва растеж, са изтикани в края на религиозният спектър. Тези, които са огнени за Господа, които са ревностни, които приличат, които изграждат ученици, са... не се показват по медиите. Въпреки че от време на време някои от нашите представители са поканвани в определени студия. Исус прие жената прикладеница и резултатът бе, че тя прие Исус. По един скандален за юдеите начин, Исус разговаряше с нея, но какво направи? Той започна с истината. Предизвика е за всичките извънбрачни връзки, които има. Тогава тя се предаде. Исус и показа своята любов, своята вода, своята жива вода, която дава. Исус спря убиването със ставане на една жена, хваната в прелюбодейство, и даде ясно да се разбере, че той не осъжда. Но после предупреди да се отвърне от развратните си пътища. Тоест, виждаме благодата и истината заедно в действие, съчетани в един уникален баланс. Благодата и истината преливаха от Исус по начин, по който изглежда невъзможен за впитане. Но това не е всичко. Те преливаха от него по един необичайен начин. Същите хора, които той предизвикваше за греховния им живот, искаха отново да се срещнат с него. Той ги изобличаваше, но те отново ги каниха, той отново беше поканен на техните празненства. Там ги предизвикваше. Точно това е, което ние трябва да правим. Ние трябва да изживяваме отново благодата и истината да са в нашето свидетелство, в нашия живот, ако искаме да достигнем хората от нашето поколение. Исус не предлагаше богословие, което да ни кара да се чувстваме добре поради липсата на истински разговор за греха. Исус не предлагаше и легалистично отношение на едно жестоко осъждане и присъда. Той дойде до нас и ги благодат, но и истина по най-завладяващия начин. Проблемът е, че ние живеем живот без благоговение. Да, в църква сме много добри. Висим. И казвам, Бог е добър. Бог е бил винаги добър към мен. Но не винаги оказваме с необходимата любов, с необходимото смирение и благодарност. Преминаваме през ситуации и действия без чувството на признателност към Бога. И не забелязваме Божията слава, която се проявява в нашия забързан живот. Виждаме само дневния си график, мръсните чини, кухнята, сметките за плащане, изпитанията на децата ни, ужасния съсед, който винаги ни нервира, невъзможният началник в работата, колата за ремонт, проблемите в църквата. И за много хора, за съжаление и с претенции християни, разделителната линия между благоговението и оплакването е много тънка. Ние сме създадени да живеем сянката на страхопочитанието към Бога. Всяка дума, която изговаряме, всяко действие, ние сме създадени да решаваме живота, да оцветяваме живота с благоговение. Ние сме създадени да гледаме напред и нагоре. Ние сме създадени да живеем с сърца, които изследват, които са гладни, които знаят как да бъдат задоволени. Проблемите обаче започват, когато ни намираме утеха в Словото и в Духа. Приятелите ни, брати и сестрите, не могат да ни дадат нужното ни вътрешно благоговение. Псалмопевецът Асаф в 73-я псалом възпява Божията благостта. Бог наистина е благ към Израила, благ към чистосърдечните. Ние сме създадени за тази благост. Той е пълен с благодат, пълен е с истина. Когато е гневен към нас, когато ни е обиден, той пак е добър. Когато думите му са нежни, той пак е добър и благ. Неговият план за нашия живот е добър, затова
да живеем с благодата истина. Как обаче да говорим с благодата истина? Това е толкова трудно. Принципният проблем за християнството е било да говори истината без благодат. Или да говори за благодата за сметка на истината. Към посланието към Колосяни апостол Павел казва: това, което говорите, да бъде винаги с благодат, подправено с сол, за да знаете как трябва да отговаряте на всеки. Някои хора мислят, че този стих означава: нека това, което говорите, винаги да бъде солено. Тоест, присоляват, кавички, манджата, като жилят със своите саркастични забележки. Но това, което този стих казва, е винаги с благодат, подправено с сол. И това ни липсваше, и винаги ни липсва, когато се съберем на още годишни събрания. Думата означава за сол е подправка за откусяване на храната. Не присоляване, а подходящо откусяване. Едно дете на Бога не трябва да води разговор по начин, който да обижда някой, а трябва да води разговор по начин, който да възпира злото, начин, който да насърчава другите, да поощрява доброто. Също така означава, че един християнин не трябва да бъде отекчителен. Трябва да бъдем ентусиазирани, за да знаем как да отговаряме на всеки. На друго място апостолът казва да говорим истината с любов. Същото, да говорим истината с благодат. Ние винаги трябва да се стремим да мислим за това как мога да използвам това, което Бог ми е дал за благословението на някой друг. Какво благословение имаш ти и какво имам аз, което би могло да бъде споделено днес? Във връзка с това, което всеки от нас върши днес, как можем благодатно и чисто да представим Христос навсякъде, където отиваме? Колко е важно истината да бъде придружена с благодат? Една хладна религия има почти малка или никаква цена сред този разширяващ се секуларизъм. И ако на светогледа или на вярата липсва убеждение, страст, тогава тя изглежда социално неадекватна и неуместна. Нашия глас е да прикове вниманието на света, трябва да бъде убедителен по същество, ясен в посланието си и съществен по съдържание. Но също е така и смел в предизвикването. Това е нашия пророчески глас. И ако християнският живот, начин на живот и мотивация е различен от светския, хората около нас ще се забележат и ще се замислят как аджиба тези хора живеят на едно също място, където и аз живея, и пак живота им е различен. Защо тяхната любов е така дълбока и трайна, а нашата така мимолетна? Как така той или тя може да прощава и никога да не те изгонва, а аз да не мога? Защо тези хора имат тази състрадателност, честност и търпение, а пък аз нямам? Мартин Лой Джонс пише: когато църквата е абсолютно различна от света, тя неизменно ще привлича. Тогава светът ще чуе нейното послание, макар първоначално да го намразва. Има няколко въпроса, които накрая се отнасят пак към нас. Забелязваш ли дали хората около теб се чувстват по-живи, когато са около теб? С присъствието си създаваш ли вътре в тях жажда за Бог, глад към Бог? Само с твоето присъствие. Какво виждат хората в теб, когато те наблюдават? Улавят ли твоята усмивка? Забелязваш ли, че често се спираш, за да им благодариш за най-малките неща? Чуват ли твоето извинение, когато си сбъркал? Изобщо Христовият живот може ли да се изяви по един видим начин в нашето общуване? И ако това стане, се казва Словото, ще прославят вашия Отец, който е на небесата. Е ли това нашата цел? Бог да ни благослови. Господи, молим Те да не дадеш да бъдем смели
и ни отстъпчиви за истината, но да ни подариш и Твоята любов и благодат, зелена в Исус Христос, която да прелива от нас в тази пълнота, която имаше Ти. Придай ни, Господи, и благослови църквата си и всеки един от нас. Амин. Прочета един текст, който се отнася за песента, която ще изпеем. Преди това ще спомня само един стих от Божието Слово. Това е посланието към коринтяните, който казва: а Христовата любов, изляна в сърцата ни, ни принуждава да говорим така: ако един умрял за всички, то всички са умрели, за да не живеят вече живите за себе си, а за този, който умрял и възкръснал за тях. Често чуваме, че хората казват: Исус умря за мен и аз съм отлъжник. Дългът ми е платен и аз няма да мога да му се дължа. Господ Исус разказа една история за двама длъжници. И тогава попита: кой повече възлюби този, към когото дължеше пари, този, на когото много е простен? Така, в следващата песен на Вина Хол, авторката на текста издига и прославя безценната жертва на нашия Господ. Затова, че Той плати нашият грях. Дали ние осъзнаваме тежината на нашия грях и дали наистина грехът оживява в нас чрез Божията благодат? Това всеки един от нас е отговорил в молитвата си към Господа, когато Господ го е водил към покаяние. И въпросът е, когато ние получаваме тази благодат незаслужено, дали имаме тези благодарни сърца? Защото заплатата за грехът е смърт, така казва апостол Павел в Римляни 6 глава 23 стих: а Божият дар е вечен живот в Христос Исус, нашия Господ. Затова да приемем с благодарност и в днешния ден на преломяване Господните жертви за всеки един от нас. В 1 Йоан 4:19 се казва: ние обичаме Него, защото първо Той нас възлюби. Нашето покорство и служение са естествени отклик на Неговата неизразима любов към нас. Тези мисли ни водят към припева на тази песен, на тази наистина прекрасна песен: Господ е платил, моят грях е простил, от грехът бях обетнен, но вече съм спасен. Елвина Хол, авторката на текста, издига и прославя безценната жертва на нашия Господ и Спасител Исус Христос, която Той дава на кръст, за да плати целият ни дълг, и няма нищо, абсолютно нищо, което ние можем да прибавим. Единственото нещо, което можем да направим, е да живеем живота си с едно голямо благодаря, така както Господ повелява. Thank you.
да чуете повече такива прекрасни песни. Заповядайте тази вечер от 18 часа на музикално-философската вечер. Преди да пристъпим към преломяването на тялото Христово, някакво съобщение. Виждате изписано неделната служба, редовното ни събиране на църквата ни, тук, на това място от 10 часа. Неделната служба вечерта от 18 часа. Молитвените са правени всяка сряда, като следващата сряда. Молитвено ще правим, ще го води брат Речо Николов. Младежките във вторник и жените са събирани в сряда. Утре на съзнанието на настоятелството ще има своето редовно събиране от 18.30 часа. Повтарям за всички членове на настоятелството на църквата ни, утре от 18.30 часа. Библиотеката към църквата е отворена след служба. Може да заповядате да си вземете книги, както и новия брой на вестник Зорница и новия бюлетин за месец март. Кафе книжарницата официално ремонт е приключен, но неофициално е много прашна и мръсна. И сестра Румяна ще я отвори от днеска, но само горния етаж. Така че тя ще функционира. Можем да си вземем... Ще бъде отворен само горния етаж, като може да си вземем книга да си купим там или кафе, или новия годишния календар на юбилейен календар на църквата ни с 30% намаление, дори и с безплатно кафе към него, така че сте служба. Само горния етаж на книжарницата ще работи, за долния остава още някакво време. И със следващата песен Исус е Господ ще имат волните ни дарения към делото на нашия Господ Исус Христос в тази църква. Песен номер 484. Thank you.
песен на нашия хор.